И те взимаха по 4 квоти, докато другите континенти по 2, а тези от... Ето това е бокс на Ян Уенлю преди мъничко. А сега е време и за награждаванията. Това е традицията на турнира Странджест на всеки 2-3 категории. Начало на матча. И двете са с обратен гард. Много хитра боксерка Лио. Висока за тази категория с превъзходен десен прав, а контриращите и крушета са на изключително ниво. Ефърт се намеши сега, подкани двете да бъдат малко по-активни. Ще има надлъгване в този матч. Това загатват първите 30 секунди на срещата. Опит за десен ляв прав. Невероятен възход има Индия през последните години в олимпийския бокс. Те винаги си имали силни жени, но напоследък и мъжете правят чудеса. Една от причините беше, че преди няколко години ангажираха топ треньор от Аржентина Сантьяго Ниева, който въведе една нова методология на селектиране и на подготовка с участие в много международни турнири. Майсторско изпълнение на челудари. Опитва се да предизвика към себе си Лио, но не захапва кукичката китайката. Гърмяна заека, ето ги тези контриращи крушета с лявата ръка на Ян Лио. От това трябва да се пази и челудари. Една от причините Ян Лио да е толкова успешна е, че има превъзходна защита. Много е трудно да бъде намерена. Нова забележка към двете и ако продължава така, може да отнесат по едно официално предупреждение. Ляво-дясно круше, след това още едно ляво круше. Във въжетата остана Ян Лио и веднага влезе на клинч. Челудари сега излезе с ляво круше, но веднага върна с ваулера. Десен ляв китайката. Изведнъж се раздвижиха, избухнаха. Бързи са деснячките на челудари. Край на първия рунд. Рундати челудари не е взела квота. А в тази категория имаше и българско участие. Джоана Нуамаруа, която за съжаление отпадна още в първия кръг от Кринут със себе. Румънката с 0 на 5 съдийски гласа. Но Джоана Нуамаруа е много амбицирана да покаже бързо подобряване на това, което може в олимпийския бокс. Още не квалификацията, тя ще участва там. Самата Джоана наскоро записа страхотна победа в профи бокса срещу Колин Дейвис. Успя да я нокаутира на гала вечер в Щатите. Много е спокойна индийката. Опитва се да влезне под кошата на Ян Лио. И се получи десния прав на челудари. Много дълъг ляв оверхенд. Не достигна малко на челудари, за да го избегне. Десен прав главата на китайката. В началото на годината не всички боксьори са в топ форма, а не трябва и да бъдат, защото
тяхната голяма цел е Олимпиадата през лятото. Размяна на десни прави. Ляво круше, след това и още едно добавя китайката. Същото важи, разбира се, и за българските боксьори, които са моделирали своята подготовка да бъдат в топ форма за квалификацията, която започва в края на януари и ще протече в началото на февруари. 700 боксьори при мъжете и жените в олимпийските категории са се записали за участие. Това означава, че в някои категории ще има понад 50 боксьори и най-вероятно ще се наложи да се спечелят много мачове, за да се вземе квота. Поне 4 срещи за достигане до фаза полуфинал. Секунди. Ляво круше, веднага връща удара, макар и не толкова чист, че удари. Размяна направи удари. Ляво круше забива китайката. Това ляво круше създава огромни проблеми на Чудари. Общо взето до момента то печели матча за китайката. Но Чудари изобщо не се дава, много равностойна при всяка възможност, по-силе удари. Да видим гласа за индийката и сега вече става много интересно. Вижте Лио с 2 победи тук в турнира. Тя почиваше в първия кръг, докато на Чудари се наложи да изиграе един матч повече. Само в пълната среща имаше известни проблеми. Чудари срещу Емили Сонвико от Франция. Атака в тялото и удар зад главата. Това не беше коректно определено. Малко по-агресивна стана китайката. Усети, че срещата може да й се изплъзне. Добри финтове. Каква размяна! Страхотна бомба вкара Чудари, но и получи удар. Погледна към своя ъгъл китайката. Определено е дръпнула много Арундати Чудари в сравнение с предишния матч между двете. Или може би се намира в по-добра форма. Много е важно самочувствието, с което действа Чудари. Тя вярва, че може да победи световната шампионка и не само, че го вярва, но и е много близко до това да го направи. Двойна комбинация десен-ляв. Добри моменти за Чудари. Обърнаха се нещата сега, когато Ян Лиу се опитва да върви повече напред. Чудари има възможности. Ляво-дясно круше в целта. Браво на индийката. Мисля, че това е най-добрият ирун до момента. Но разбира се, има още време. Десен прав в главата. Още един десен. Браво на Ян Лиу, която забрави да защитната игра. Две хубави леви крушета и тези 4 последователни удара могат да обърнат развоя на срещата. Ето това е да бъдеш световен шампион. Такъв матч, дами и господа. Чудари сякаш не играе брутален боксов матч. Аз играе в двора с някаква нейно приятелче. Забавлява се с всичко, което се случва. О, не, това не беше коректно. Това не беше коректно и отнемане на една точка от актива. Много глупава постъпка от Чудари. Тази точка може да бъде решаваща. Значи командата на рефера. Сега хубава комбинация на Чудари, която ще се опита да навакса официалното предупреждение, но в толкова спорна среща отнемане на точка е страшно много. Каква грешка на 21 годишната индийка. Абсолютна глупост да направиш подобно нещо. А в третия рунд, когато си на 15, моментът на истината. Световната шампионка Ян Лиу
Или световната шампионка с девойки, че удари. Winner of this bout by split decision is the boxer into the red corner representing China, Liu Yang. Победа за Ян Лио. С усмивка приема поражение. Ян Лио 4-1 глас, което